Главен рефер Петър Доровски. Виждаме го в близък план. Всеки момент той ще постанови началото на срещата. Александър Цветков. Добро е включването на Мартин Костадинов. Той в наказателното поле. Отличен контрол на Костадинов и като по чудо се размина с топката. А в последствие струва ми се и Атанас Зехиров. А това в повечето случаи вкарва поне още един човек на Черно море в средата на терена. Атанас Зехиров, какъв шанс и пропуск. Атанас Зехиров получи страхотно подаване от Мариан Огнянов, трябва да кажем. Измъкна се от отбраната на Пирин. Измъкна се от това да не попадне в засада Атанас Зехиров. Това, което липсваше обаче без завършващото докосване. Ето подаването на Даниел Младенов. Там Костадин Ничев стигна до топката. Успя да я насочи посока вратата на Емил Михайлов. В крайна сметка комфортно спасяване за стража на моряците. Паланков. Грешка на Тодор Паланков. Атанас Зехиров. Може ли Черно море да удари по амбициите на съперника? Сега Чунчуков. Георги Божилов. Струва ми се тук резултата ще бъде открит. Да! Втори гол за Георги Божилов от началото на сезона, а Черно море повежда в резултата. Ето, че по-активните действия на моряците дават резултат и в 35-та твърде елементарно, сякаш подцени ситуацията той. Тресна истината, Чунчуков реши да завършва сам, имайки опцията пред себе си да подава в ляво за Божилов. А и късмета сработи тук за моряците, защото след удара на Чунчуков се получи избита топка след намесата на Благой Макенджиев, за да попадне тя у абсолютно непокрития Георги Божилов, който просто нямаше как да... 3 минути са добавени към първата част. 3 минути, които вече започнаха да текат. Пирин е в предни позиции. Даниел Младенов. Много добри действия на Младенов, след което... Ситуация открила се пред Станислав Костов след добрите при евентуално равенство. Попев. Добро е центрирането на Юлиан Попев. Града. Бе намерен Станислав Костов и в крайна сметка градата спасява Емил Михайлов. В интерес на истината малък бе ъгъла пред Костов. А пък конкретно ситуацията много трудна за отиграване. Той вдигна главата, видя включването на Георги Илиев. Топката стига до капитана на Черно море. Ще има ли удар тук? Това е въпроса. Да, Орлин Старокин, какво спасяване на Благой Макенджиев. Много красив момент. В тази 59-та минута Орлин Старокин чудесно намери топката. Пратя точно под градата на Благой Макенджиев. Спасяването обаче на стража на Пирин категорично си заслужава. Макенджиев имаше много важна намеса през първата част, когато остана очи в очи с Атанас Младенов. Въпросът сега е центриране или директен удар посока вратата на Емил Михайлов. Звуча сигнала, удар, спасяване на Михайлов, ще има ли добавка и пак Михайлов? Петър Доровски, докато ние отново гледаме спасяването на Емил Михайлов, максимално затруднен без стража на моряците. Тук в последния момент видя топката, тя много коварно падна току пред погледа му. Затова реакцията бе с крак. След част сигнала Станислав Костов покрай вратата. Агонизиращо близо, що се отнася до гледната точка за Пирин. Потърси изненадата Костов, стреля във вратарския ъгъл. Башлиев. Михайлов изби с една ръка. 1-1. Резултатът е изравнен. Юлиан Попев възстановява паритета на стадион Христо Ботев в Благоевград. Ето тук Емил Михайлов сгреши. Трети гол. Ето центрирането на Александър Башлиев. Начинът, по който Емил Михайлов подходи към топката, просто изби с една ръка. Дигам ти продължението,
Костов, отлични действия на Станислав Костов покрай вратата. Колко близо бе Пирин тук, допълнил брат. Колко близо бяха футболистите на Милен Радоканов до първа победа тук на стадион Христо Ботев от началото на сезона. Отлични действия на Станислав Костов. Всичко свърши така, както трябваше. Много трудна за овладяване топка с гръб към вратата на Емил Михайлов. Просто закова Станислав Костов. И това е всичко. Във втори матч от четвъртия кръг на първа професионална лига Пирин Благоевград и Черно море не се победиха. Първа загуба на точки за Георги Иванов и негови